До квартирата. Не. Бахти лакомията, да. Твоята мръсотията. Килят на кашията. Като бабки в магазината. Килят майка в магазината. Бабки като гледам в магазината. Къпа изглежда добре, ама не е добре. От хартията и за харти боти. Чакай. Такива площикната. Чакай. Горчи, ама сме бирката. Гледай как се ебаваме. Първо. Бахти микрофона. Або чуваш ли? Престани връкала, изчезна на микрофона. Какво направи, бе? Абе, кога застара толкова лесни пари да знаеш, че те баха машината, бе? Ако нещо толкова машината ще трепи за някой, бе. Ай, пали, бе. 5, 4, 3, 2, 1. Брато, и аз на тебе ще съм, брато. И какво, моята машина, брато, гледалото, брато. Сигурно, защото това е, той мъжа не е виждал. Цялото в фолията е мутно. Как е ухае, блеси, сине. Шумата на мене, ма става за пари. Споменал давно и се точи лигаве, за като ги давам те думи, аз повече от хартия. Без значение коя е. Скъпа, грееш добре, ма не е причината. За хартия бахти, да. Бахти приятелите мръсотията. На питията. Бахти възлинията. Виж как блести газарията. Скъпа, добре, гре, ама не е по-добре от хартията. За хартията от лекомината. От мръсотията, да. Колията печа толкова палки по зимата. Че ама сме вкусни, как гледа и бахти горивата. Блести, ама не толкова китки като мен. Дълбоко гърло, ясно е Фераро ми. Ще иззаме маргарката, а да не започвам по китката. Нямаме фенове, ела да порти, ела бе, и това е китката ни. С мене всяка вечер са фарите, нещо види. Има бандите от всички квартали, всички топ путки сме събрали на моята маса. Държим марата парита, пак то, сват пари, пак ти горилата. Това е. Свърши ли? Браво, Гошко. Ти си машина. Брат, сега да не лъжете. Не бе.